Знам, че на много жени сега им се налага да постигат целите си с много труд и стрес. И ако си една от тях, гледай това видео до край. Ще разкажа какво правя аз, за да променим живота си супер бързо и да имам уникални успехи във всички сфери на живота. Първото нещо, което разбира се ще спомена, е, че знам какво искам и не само какво искам, но и как искам да се чувствам, когато го постигна. Защото огромно количество на жени постигат целите с много труд. Мисля, че това ще ги направи. Мисля, че постигането на тези цели ще ги направи много щастливи. Ето тогава ще могат наистина да се насладят на живота си. Но когато ги постигат, пак разбира, че не е достатъчно и продължават да се борят, да постигат още и още. Това щастие и наслада от живота все не идва. Така че, освен да прописвате какво искате, помислете как искате да се чувствате в тази реалност, когато това вече го имате в живота си. Второто нещо е, че не ми пука. Изобщо не ме притеснява дали целта ще се постигне или не. Знам, че ако е моето, ще дойде при мен, ако не е моето, света ще ме предпази и ще ми даде нещо по-добро. Така че колкото по-маловажна във вашата глава е целта, толкова по-висок е шанс, че тя ще се осъществи, а проблеми по пътя към тази цел, трудности по пътя към тази цел ще бъдат просто минимални или никакви изобщо. От тук излиза и третият факт, че винаги каквото и да се случва, аз го възприемам като прогрес, успех и нещо като цяло позитивно, което ме движи към моята цел. Ако нещо не се получава по начина, по който аз съм го предвидила, ако нещо не върви по начина, по който ми се иска, аз не се опитвам да го променя, аз не се опитвам да се боря със света, аз не се опитвам да докажа и да реша всичките проблеми така да е, както аз съм си го планирала. Защото пространството на системи има огромно количество на варианти как могат да се развият нещата. И може би онова, което на пръв поглед изглежда като негативна ситуация, всъщност на достатъчно дълъг период от време ще видите, че точно това е било нещо, което ви е помогнало да постигнете вашите цели. А преди сте се притеснявали и сте се опитвали да промените ситуация, се намирали сте в стрес. В повечето случаи, онова, което ние възприемаме като трудности, всъщност е шорткът. Просто може да не е толкова приятен. И разбира се, четвъртото, аз живея в съответствие с система, в която искам да се намирам. Ако аз знам какво искам, как искам да се чувствам, но постоянно моите действия, моите реакции, моите решения не съответстват на тази реалност, която съм избрала, пътя към тази реалност може да бъде супер дълъг. Но в момента, в когато избирате да съответствате на реалността, която сте си поставили за цел, тя се превръща във вашата реалност и се материализира супер бързо. В повечето случаи ние хората сами си пречим с нашите притеснения, контрол, его, желание всичко да върви така, както сме го предвидели и нищо да не върви по начина, по който не е било в нашия план. И следователно сами се създаваме проблеми. А в крайна сметка няма добри и лоши ситуации. Всичко е въпрос на нашето отношение към тях. Така че ако си амбициозна жена, на която и писна да постига всичко чрез стрес и бърнаути, преодолявайки вечните трудности, гледай моето съдържание ежедневно. Защото тук всеки ден показвам колко лесно могат да се постигат целите и с каква лекота и наслада може да се живее този живот. До утре!